Здравейте! На 1 февруари започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Честит празник първо на всички именици, които ще празнуват на днешния ден по стара българска традиция. Това е един от големите християнски празници, както и християнски, така и чисто народни. Дано настроението ви е добро, въпреки минусовите температури. Имаме хубав гост днес в студиото с много добър повод, бих казала отличен повод. Това е комисар Стоян Колев, той е директор на противопожарната служба, така да кажем, областната дирекция на противопожарна служба. Здравейте! И първо честита награда, комисар Стоян Колев бе награден в понеделник с отличен и спечели званието пожарникар на 2016 година. Това е най-голямата награда в тази церемония или традиция по награждаването. Да. 22 години вече има такъв конкурс, който е за цяла България. Той представлява няколко раздела по линия на държавен контрол, по линия на оперативни реакции, по линия на превенция. Има раздели за хора, които помагат на пожарната, за ръководители на структури, които помагат на пожарната. И има комплексен първенец, който всъщност е пожарникар на годината. Това сте вие всъщност. Да. Как се измерва? От Стара Загора. Да, от Стара Загора. Колкото повече се чува Стара Загора, толкова ми е по-приятно и на мен, да. А какви са, казахте, че конкурс на началото, какви са критериите в такъв случай? Конкурс се минава на няколко етапа. В област Стара Загора беше първият етап, преди месец почти. И на този етап ние излучихме нашите първенци в отделните категории. Тези първенци бяха представени в главна дирекция София с съответната като малка биография за хората и рецензия за работата им през 2016. И вече те се състезават с всички 28 от 28-те области на България свои конкуренти. Интересното в конкурса е, че имаме още двама победители също. В раздела за държавен противопожарен контрол, подраздел инспектори, т.е. това са служители с висше образование, победител е инспектор Марин Радев от районна служба Стара Загора, а в раздела за превенция победител е Адриана Димитрова, която е служител в службата в ТЕЦ 2. Така че имаме три награди сериозни са Стара Загора, да, най-голямата три награди също. Са Стара Загора и другото, което е така по процедура, също е интересно за вашите зрители, че за комплексен победител няма номинации. Т.е. конкурсната комисия, която е съставена с заповед на директора Николов, разсъждава, преценя и на база на работата през цялата съответна година, предходна обикновено, решава кое да бъде. Аз нямам така данни, нямам вътрешна информация за това колко се е разсъждавало и какви конкуренти даже съм имал. Да, точно това ще ви питам, кои са били даже другите претенденти. Аз не съм знаел, че съм бил номиниран даже. А кой ви номинира? Никой не номинира, просто комисията си преценя и се решава на база на работата през годината. Сега комисията са много хора, те са ръководни служители на главна дирекция, те са от всички направления на дейност, в това число включително и човешки ресурси, така че имат поглед над работата в цяла България по линия на превенция, по линия на работа с подрастващи, естествено най-важните неща, оперативните реакции и държавния противопожарен контрол. Работата с медиите включително, ако щете. Даже аз си мисля, че наградата, която получих на празника от българските, от медиите изобщо, изиграла също определена роля за при всички това. Случаи, да. Вие сте човек, тъй който като няма... работим доста сериозно. Няма страх от медиите, няма... Никога не сме отказали да обясним. Абсолютно отворен към медиите. Включително да кажем, да. И когато някъде не сме се справили точно както трябва, когато сме... Да. Факт е, наистина, при всяко позвъняване, при всяка, при всяка комуникация, вие сте се отзовавали, включително дали сте на много сериозен пожар, това също искам да го отбележа, че и в критични ситуации, да. И в критични ситуации сме ви виждали как обръщате внимание на медиите, за да кажете така. Това е по-добрия вариант, хората да, за да знаят ви и да виждат, бъдат по-спокойни, и ви слушат, за да са по-спокойни, че сме там най-малкото. Да, именно. Това е голяма, предполагам голяма чест за вас. Да. Но това... В професионален план... Къде се нарежда тази награда? В професионален план няма нещо повече от това. Говоря за пожарната. Да.
това е като заслужил миньор за миньорите, като други сравнения, като майстор на спорта. Да. В професионалния спорт, това е нещо много голямо. Това е втора награда за последните няколко месеца. Мисля, че преди колко месеца имахте още една награда, която получихте. Тя беше значка по-скоро, ако не се лъжа. Да. То беше във връзка с реакцията на Николаево. Тогава министър на вътрешните работи награди всички петима служители, които бяхме там, които влезнахме в облака за разпреместичането на Пропан Бутана с медал за доблест и заслуги. Точно така, да. Което е много сериозно отличие, понеже се дава за изключителни заслуги, конкретно за спасяване на човешки животи. Да, защото след това последва Хитрино и видяхме какво се случи. А всъщност Николаево, вие това го предотвратихте. Николаево беше... значи те... не знам дали са сходни ситуациите, да. Да, това щях да кажа. Или происшествията са различни. Да. Първо, две клечки кибрид да запалиш, ще горят по различен начин. Най-елементарно да го кажа. Реакцията, нашата реакция беше много бърза, навременна и точна, но това не значи, че на Хитрино не беше. Напротив, происшествията са различни. Единствената прилика, говоря ви професионално като специалист, единствената прилика между двете происшествия е, че става въпрос за авария с горим газ. Всичко останало е коренно различно. Различно. Да, при нас това е газохранилище с стационарни цистерни, изтича от арматурата на една от цистерните, вярно, че са огромни. И вярно, че ако не бяхме спрали газа и ако не бяхме направили евакуацията, сега под това множествено число разбирайте нас, ОДМВР, кмета на общината, хората от селото също помагаха, т.е. ние бяхме доста народ там. Не сме само пожарникарите. На такива сериозни происшествия, вие знаете, винаги сме в комплекс. Областният управител беше на място и ред други хора. Тогава ние предотвратихме и преустановихме потенциалната опасност да стане трагедия. Докато в Хитрино катастрофира, дерайлира влака и трагедията беше мигновена. Тоест, колегите, които пристигнаха там, първите екипи, да. И след това те дойдоха, вече при случила се трагедия. Да. Там героизма им е, че стояха без да трепнат повече от 10 дни и много така, без никой да се откаже, охраняваха и извършиха това преточене. Това беше опасното там също. Даже, мине ред при това, да. Да, ние коментирахме на другия ден, мисля, че точно така, тогава ви в събота, сутринта стана така, да. Катастрофата. А в понеделник коментирахме. В понеделник рано в 9 бяхме с вас, да. И ги изговорихме тези неща. И в Хитрино истинските герои са нашите колеги, които охраняваха преточването на тия опасни вещества от една страна. Истинските герои са хората от Хитрино. Те не са обучени за такива сложни происшествия, но въпреки, че тяхният дом на някой от тях беше съборен от взривната вълна, те помагаха на комшиите си да излязат. Това е героизма. В тъмно време да не виждаш нищо, в паника и да помогнеш на съседа си, си е голяма работа. Вярна е героизъм. Аз разбрах, че са наградени и вашите колеги, които са били на терена. Да, колегата ми, ние сме съученици с комисар Иван Иванов, който е директор на дирекцията в Шумен. Те бяха специално тази година в конкурса, беше единодушно беше решено и беше отсъден да има приз, колективна награда за цялата дирекция, което е не по-малко тежко като и значимо като нашата награда за Стара Загора. И колегите там, действително, въпреки че в следващия момент много области отидаха да им помагат. Първото круше на стихията, първия тежък удар го отнесе дирекцията в Шумен. Да. И се справиха страхотно. Прилики, какви са приликите между двете происшествия? Приликите са следните. Отиваме ние в Николаево, реагираме, няма жертви. Няма пострадали. Така. Отиват колегите от Шумен в Хитрино, реагират. От момента, в който вече са там, няма жертви, няма пострадали. Този акцент е много важен. И много пъти на происшествия ваши колеги са ми питали и от национални медии, и тук от Стара Загора, и от всякъде. Има ли опасност за населението, господин комисар? Аз им отговарям, че е имало опасност преди да пристигнат екипите на пожарна безопасност и защита на населението. След това нашата първа мисъл е да съхраним живота и здравето на хората.
Да, това е каквото много важно да го кажете. Да. Каквото и да ни струва. Ако има опасност, това е преди да сте там. Ако ни няма там, тя стихията се развива без външна намеса. А на практика ние сме на местата, която би следвало да професионално да знаем какво правим, да сме обучени и съответно след нашата намеса хората да се почувстват спокойни, че за тях проблем няма да има. И съответно реакцията ви да е бърза. Точно. Да няма дълъг период от време. Така че горд съм с тая награда. Ще го повтарям, докато писнем на всички, че наградата е за всички колеги от Стара Загора. Под Стара Загора разбирам цялата област, не само града. И ако аз съм перфектният комисар, перфектният директор, който знае абсолютно всичко и върши прекрасно работата си, не са ли те до мен, няма как да се случи. Не са ли обучени, не знаят ли на практика какво да се вложи, няма да се получи. Обратното също не се получава. Така че всички трябва да почувстват така гордост в себе си, че този приз е в нашия град. Сигурно така са го почувствали, може би. Надявам се. Съдите по техните реакции. Тази сутрин, да, като отирах на работа раничко, те ме поздравяват, аз ги поздравявам и си се усмихваме така. В смисъл, добро е настроението, атмосферата, всички се чувстват празнично. Винаги е била добра. Атмосферата е най-важното нещо за всичко. Във вашия офис също трябва атмосфера, иначе. Но ние без това не можем също така. Ако не сме екип, ние няма как да сме успешни. Но да кажем само и другия факт, че всъщност това е комплексна награда за оперативна работа, а не за административна. Това е комплексна награда за работата изобщо. А, изобщо. Изобщо, да. Понеже вие сте началник, така да се каже. Да. Администратор също. До сега директор на регионална дирекция не му е присъждана такава награда. Това не го знам. До сега са били други служители. В смисъл за други длъжности. На церемонията в понеделник колегите бяха почти всички директори от цяла България, цялото ръководство на Министерството и на главна дирекция. И всички колеги директори, така ще ги нарича, от 28-те области, ме поздравяваха, че съм защитил честта на директорите. Добре, това. Защото като чуете директор на предприятие, директор на училище, директор на пожарна безопасност, директор на ОДМВР, по-скоро във всеки човек се препознава административен ръководител. Който се грижи за реда, който, нали, прави съвещания и така нататък, и така нататък. Аз показах, че директорите слагаме и каски, стоим денонощно по пожарите с хората си, за да им даваме така сила да могат да работят още повече. Слагаме въздушни апарати и защитни дрехи, когато се налага да влизаме в негова среда за дишане. Тоест, ние сме пожарникари директори, а не просто директори. Може ли да ни кажете тези отличителни знаци, които са на сакото ви, какво представляват? Първо искам да благодаря за анонса ви, хубав гост. Ами... Епитета... Ако... Смисъл, това беше така спонтанно. Заради медалите, сигурно. Ами не! имам предвид комплексно, ако трябва така да се разделя. Значи това са... това е почетен знак на МВР, тези три медалчета. Почетен знак на МВР е най-високата професионална награда в Министерството. Той се връчва само от министъра на вътрешните работи. Връчва се за заслуги и перфектно за хора в МВР, които вършат перфектно работата си. Може да е полицай, може да е пожарникар, може да е комисар, може да е главен комисар, няма значение. Важно е да се вършиш работата. И има един текст в наредбата за награждаване, който пише... повече от това, което се изисква по длъжностна характеристика. Тоест, за тези награди са се видяли конкретни неща, като например работа с медиите, като например кръводарявания, които кампании. Сте участвали. Да, като например ред други неща, съдени на горски... Значи с горското стопанство и изцяло за дейност, работа с деца, млади огнеборци, млади спасители и всичко останало. Те се присъждат, за да вземеш, те са трета, втора и първа степен, той е почетен знак, и се присъщат, за да имаш, например, на трета степен трябва най-малко 5 години да си бил безупречен, за да имаш втора трябва най-малко 10 години да си бил безупречен, за да имаш първа степен, която е тази, трябва да си най-малко 15 години безупречен и да имаш предходните степени. Всъщност наградата ми, лично моята награда, освен
освен приза пожарникар на годината, е първа степен на почетния знак. Ето от този, министъра на вътрешните работи. Да. А другият отличителен знак какво представлява? Другият медал другия? За Николаево. А то е специално за Николаево, да. Mm-hmm. Кога всъщност казвате толкова години безупречност? Имало ли моменти? Но... Винаги ли сте били толкова? Нали ви е ясно, че работата не е заради това, което е по гърдите ми? Да, да, ясно ми е това. Mm-hmm. Това ми е ясно. Аз ви познавам. Награждаваме много толкова, колеги. Да. Анализа на за работата ни през 2016 ще бъде на 15 февруари. И доколкото предварително така колегите по сектори при мен се подготвят нещата, имаме над 120 човека наградени през тази година. От мен, от главен комисар Николов, от министъра на вътрешните работи, от главния секретар на МВР, за конкретни неща, оперативни и неоперативни, които са вършили прекрасно. Пак ще задам въпроса за безупречността. Какво се изисква? Може ли човек непрекъснато да бъде безупречен в една такава сложна професия, каквато имате вие? Няма как да е безупречен непрекъснато. Аз ви цитирах какво пише за тия медали. Да, да, ясно е. Аз се питам чисто човешки план. В човешки план няма безупречени хора. Просто се старая да се върша работата по начин, по който хората и продукта сигурност, който сме длъжни да предоставяме на гражданите на област Стара Загора, да бъде максимално добър. Може би сложно се изразих, но всъщност има една приказка, като кажат на някой, гледай се работата. Значи това е най-хубавото нещо. Гледай се работата, припознаваме го като едва ли не навикване, в кавички, а всъщност това е пожелание да се вършиш и да се гледаш работата. Изглеждате много уверен в себе си човек. Има ли сте някакви съмнения в професионален план през годините? Да, имал съм. Тази увереност, благодаря първо, това е голям комплимент, че изглеждам уверен. То се вижда. Защото като идем някъде на сложно происшествие, би следвало хората също да го видят. Ако ръководителът не е уверен... А затова преди малко казах, че в най-сложна да ситуация вие изглеждате уверени и така внушавате спокойствие. Увереността, която виждате, се дължи на опит и на знания. Има, да, една такава приказка, че човек се чувства уверен тогава, когато си тежи на мястото. И когато знае къде е неговото място. Да, аз тежа много сериозно на мястото, над 100 кг съм. Така ли не ви личи? Да, това е другата тема, че се поддържа в вашата работа всеки дневна физическа форма. Е. Нали така? Да, така е. Виждаме ви, че плувате много от социалните мрежи специално. Да, плувам и се гордея с това, защото ми е приятно и е полезно. Личното ви постижение като пловец, да кажем. Ето, колко... зависи на каква дистанция. Ами, примерно, колко плувате събота или неделя през уикенд? На празника на МВР миналата година преплувах 100 и колко пъти басейна, в честно 100 и колко години от МВР. 130 и няколко. Басейн имате пред 50 метров басейн? 25. А, 25. Големия още не е готов тук в Стара Загора и плувам на армира. Добре. Плуването е една само, може би, от физическите. Как вие и вашите колеги също значи, да говорим, ако говорим за всички, голяма част от пожарникарите тренират постоянно. В смисъл, то постоянно някак да тренираш, но в разпределение на времето, което е едно дежурство при нас, задължително час и половина-два има някаква тренировка. Ако времето не е хубаво, това ще бъде в зала. Имаме зала. Говоря за повечето служби. В Казанлък даже преди месец и половина дойдоха с съвсем нови уреди за тяхната хубава зала, тъй като знаете, там пожарната е нова. Ако времето е хубаво, играем волейбол, лекичко футбол, защото аз съм малко така... Не им давам много дарит от футбол, че там са контузиите по-сериозни. И в свободното си време, в дните, които почиват, основно хората от оперативния състав тренират в зали, в фитнес, бягат сред природа. Няма как да си добър професионалист в една професия, в която да си физически във форма е много важно, без да поддържаш тази форма. Затова то си е подредено. Затова ви попитах, защото това е важно. Аз тренирам много неща. И волейбол, и плуване, с колело покарах доста тази есен и лятото. И сега, като се оправя времето, мисля пак просто... Това е физическата форма. Да. А психическата, която е доста важна. Как се поддържа? Той спорта дава и психическата също. Да. Предполагам, че това също е много важно. Бързината да вземеш решение, бързината да обмислиш ситуация, бързината да бъдеш хладнокръвен.
в определена ситуация. Това са личностни качества. Те до някъде трудно се тренират. Но аз следя ви отговорих на подобен въпрос, че като имаш опит, като са ти се случвали доста неща, даже и да си на происшествие, което не е било, извличаш бързо възможностите и преценяш дали има така удачен вариант да се справиш с него. Сега тежестта на моята длъжност е, че аз трябва да го кажа и да посоча какво да се случи и в ситуации, които са опасни, включително както беше в Николаево, да тръгна отпред, иначе няма именно как. Именно да, за това говорим. Но в общия случай и по този начин се старая да се обучавам и колегите, защото млади офицери, които в момента са с по 2-3-4 години стаж, до време ще станат началници на служби, ако се развиват добре. Виждам в очите им така, от една страна, една умност и едно желание да учат. И хубавото е, че когато има сложен пожар и тръгна от офиса, като му видят, че си взимам каската и бойните дрехи, ме гледат кого ще посоча, защото аз няма как да ги взема всичките. При нас другото сложно нещо е, че происшествията не са подредени. Аз ако знам, че утре в 3 часа имам пожар или къде си, перфектно. Или ако знам, че в тази снежна буря родилката от село Борило ще почне да ражда в 2 часа и да съм там да я взема директно. Лошото е, че тези стихи... Тоест при вас ден с ден никога не си прилича, както и при нас, прилича, да кажем. Но и един спокойно започнал ден, след обеда може да се превърне в абсолютно бедствие, да се наложи да викаме допълнителни екипи и да действаме на секундата даже, не на минутата. Казахте преди малко за младите, има ли желащи да стават пожарникари специално? Има желащи. Сега има една тенденция, която лично за мен е леко негативна, че са по-малко кандидатите. Но в армията отчита, че има незаети бройки, т.е. няма желащи в примерно да стават войни. Той при мен е така. Знаете, в пожарната винаги има незаети бройки. Аз в момента, в който назнача целият щат, след един месец се пенсионират двама служители. И пак това е тяхно решение. Аз това не го знам, не мога да го предвидя. И там вече възникват други въпроси, така че недокомплекта по линия на личния състав е... Важното е да не е голям, да има така... Да. Оптималност. Оптималност, точно. И хората, с които разполагаме, да са обучени и да са готови за действие. Може би ще ви прозвучи банален този въпрос, но все пак имали сте така тежки ситуации, които да сложите най-отгоре на върха на най-трудните си моменти професионални? Най-трудните моменти... Един от най-трудните моменти е, например, като съм пред камера. При вас. Сериозно. Да. Притеснявам се. Трудни моменти са... Най-тежкият момент действително беше Николаево. Това е без коментар. Без аналог, може би. Без коментар, да. Няма нещо, което да е било по-сложно и по-включително, без да съм го показал, но аз си го знам по-притеснително. Тъй като там нещата са вече доста... сложни от към преценка първо. Много фактори зависят и влияят на този облак, да го наречем, за да се остане облак, а да не стане огнен облак. И самото происшествие, доста хора трябваше да се свършат прекрасно работата и перфектно, за да може да се случи и да няма абсолютно никакви щети. Там има разследване, то ще покаже каква е причината за изтичането. Аз съм сигурен, че за напред при подобни инциденти ние сме една идея по-подготвени. Всеки проблем ни учи. Да, абсолютно. Всеки проблем ни учи. Още повече, че тук, слава Бог, беше без жертви цялата ситуация. Как се възстановява човек от един такъв стресов и така, доста екстремен момент? То не може да се обясни как се възстановява. Организма и човека са силни. Аз след като приключи там реакцията по тази авария, след 2 часа и половина бях в София. Имахме национално съвещание, така че продължи да се работи. Не знам, дано семейството... Свиква ли се с тази тревога за близкия? Сега няма чак такава тревога. Тревогата беше преди много години, когато нямаше мобилни телефони. Отивам на работа. Знаят, да, 3-4 години бях началник на дежурна смяна, лейтенант, тогава имаше такива звания. И отивам сутринта на работа, утре сутрин трябва да се дойда, пък не си идвам. И втори ден, трети ден, тогава няма как да разбереш къде е твоя
служител. Сега пратихме колеги да помагат в Добрич по време на снежните бури. През няколко часа се чуваме с тях, те обясняват къде са, какво вършат. Имаме, между другото, благодарности от областния управител. Те ще бъдат наградени, тъй като направихме с Дарко Димитров, комисаря на Добрич, и аз съвместно предложение към главен комисар Никола да бъдат наградени тия хора, защото задачата им беше да закарат една тежка техника там, която да може да... Тяхната задача беше транспортна. С моя влекач да закарат техниката в Добрич. Това беше преди бурята, два дена преди бурята, защото се знаеше, че има тежка буря. Влекачът беше от Русе, с колега от Русе, който да го управлява. Те не само, че го закараха, но бяха вътре във влекача, мисля, че 4 денонощия по преспите, по извличането на хората. Така че това си е достойно за уважение също. Имаше една награда, която исках да ви питам за това, за граждани, може би, които са помогнали на пожарната. Нали така казахте в началото за тези, да, да. За тези годишни награди? Да, наградата е получил доброволец от Хитрино, който се е включил директно в спасяването на хората. Да, да. Такава награда получи миналата година инженер Георги Ранов, нашия областен управител, по мое предложение, защото той много помага по време на горските пожари. Да. От една страна с присъствие и респект, от друга страна с едно телефонно обаждане. Той може да разпореди, например, и не може, ако е правил, да разпореди на българската армия да задейства тяхното формирование, което да ни помага. Добре. Така че комуникацията Благодаря. Е най-важна. Не знам, човек като получи най-голямата награда в професионалния си път, какво друго следва? Ако говорим лично за мен, да, лично за аз както работих през 2016, така работих и 2015, така ще работя и 2017. Така че наградата е просто... Са видяли, че работим. Добре. И хубаво. А от тук нататък няма да се стремим за по-голяма купа или за по-голяма награда, просто ще се вършим работата. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря. Така приключваме с това издание на предаването Сутрин с нас на 1 февруари. Още веднъж честит празник на имениците и на всички, които ще отбележат този ден и успех за останалите.